Днес е 11 май, ден на светите братя Кирил и Методий. Ние, учениците от основно училище Свети Кирил и Методий, село Морава, изпращаме своя поздрав към децата от неделното българско училище в град Дортмунд, Германия. Още в древни времена сомските двама братя са засели семена на славяните в сърцата. Разгневени врагове, тези семена горели по села и градове, не горели те, а грели. Семената са безсмъртни, букви 32, те цъфчат и вдолу и врат и раждат думи плодове. Звукове край мене се леят, идват от извор дълбок, влият в речтани и пеят като планински поток. Дали ни двамата братя азбука стройно хорце, низали буквички злато, остро топаче перце. О, учители творци, смели войни светци, ние светя безчет, китим образа ви свет. Вие запалихте очи, вие ни дадохте очи, пратихте ни братски зов, пратихте ни благослов. Слава вам, творци велики на славянското писмо, вие очите ни разкрихте за наука и добро. Славим паметта ви, братя просветители на славянските народи, първите учители. Имената ви свещени, векове покриват с чест. Ние всичките славяни с песни ще ви славим днес. Честит празник!